Здрасти, аз съм Юли, в залата на Юли и днес ще си поговорим как да тренираш коремното ядро. Този клип ще е завършек на трилогията, която започнах с няма мускулна треска на корема, къде е проблема, с антивръзка към него, да го изгледаш. След това продължих с как да тренираме коремните мускули и сега завършваме с как да тренираме коремния пояс, корсет, ядро или кор, както го казваме от английски. Добре е да изгледаш и другите клипове, защото в първия засегнахме не само защо по-трудно се получава мускулна треска на корема, но и кои са коремните мускули, които са тези отвътре, какви движения правят и ред други важни неща. Втория клип беше как да тренираме външните коремни мускули, плочките и тези отстрани, за да направим хубави вета и да ни се виждат плочките. Типично културистично трениране. А сега в този вече ще разгледаме как функционално да ги тренираме. Да се предпазим от травми, да се завърнем след травми, да бъдем по-здрави в ежедневието и всички неща, които правим и да бъдем по-здрави и ако вече спортуваме и особено ако сме професионални спортисти. Нещо, което е задължително и всеки трябва да тренира функционално коремното ядро. Така че тук ще разгледаме основните упражнения, с които се започва. Много от тях имат различни варианти и хората могат да продължат с години да ги правят, като по един или друг начин ги усложняват, утежняват или правят по-трудно упражнение от прогресията. Надявам се първия клип вече да е гледан, така че да ме разбереш по-добре. Няма да повторя всичките неща оттам, само ще допълня нещо, което там загатнах. Мускулите на коремния пояс ги тренираме изометрично, докато културистичното трениране беше да правим повторения с бавно контролирано темпо. Много от упражненията, които са функционални за коремния пояс, са статични, изометрични. Реално стоим, все едно нищо не правим. Или правим нещо друго, но нищо тук не мърда. Въпреки това, всичко тук го тренираме. За да можеш да разбереш по-добре това, особено на първото упражнение, което ще ти покажа, нека да ти кажа какво е изометрията. Изометрията е когато няма движение, но ние се напъваме. Тя бива два вида. Ако реша да застана за клек, например до тук и спра, гравитацията ме дърпа. И ако аз не напрягам мускулите си, не се стремя да се удържам, ще падна надолу. Това, което правя да се удържам, е отстъпваща изометрия. Нещо ме натиска и аз отстъпвам, задържам, за да не отстъпя надолу. Има и втори вид изометрия, преодоляваща. Ако пак дойда тук, но вече искам да бутам това нагоре, а то е застопорено, примерно пак лек. Ставам, нагаждам се и бутам нагоре. Това е преодоляваща. Аз се опитвам да преодолея това. Разбира се, застопорено е, здраво е, не мога, но аз бутам и напъвам. Това е преодоляваща изометрия. Тези неща ти ги казах, защото са ни важни за първото упражнение. Планк. Това е упражнение, което всички го знаят. Много хора и започват да тренират коремното ядро, точно с планк. Надали нямаш представа какво е, но все пак да го покажа. Заставаме, реално това е лакът на опора. Хубаво стягаме корема, дупето прибираме малко. Гледаме да бъдем в една линия и държим. Това, което искаме да правим е да не дадем да ни провисне корема. Изометрично упражнение от първия тип изометрия, отстъпваща. Тялото, особено ако имаме голям корем, повече слонинки на кръста, ни дърпа надолу. Ние сме стегнали и не му даваме. Тренираме изометрично, основно предната част на коремното ядро. Грешки, които можеш да допуснеш тук, е ако не си в права линия, особено ако корема провисва надолу. Друга грешка, ако не стягаш дупето и корема. То тогава започва да боли кръста, така че бързо разбираш, че се греши. Корема трябва да е стегнат, все едно всеки момент някой отдолу те рита и ти искаш да поемеш удара. Друга грешка, която можеш да направиш е да излезеш от правата линия с главата много назад или напред, но тя не е толкова съществена. Най-важното е какво се случва тук. Тук не бива да провисваш.
корема и дупето са стегнати. Тук е прибрал и се държи. Ако планкът е много труден, може да дойдеш на някакъв наклон. Когато все още не можеш да правиш на земята, да дойдеш на някаква пейка, на дивана, на нещо друго и да го направиш тук. Така е малко по-лесен, с времето слизаш, докато можеш да го правиш от паралела. Реално, когато стигнеш до 1 или 2 минути да можеш да държиш на планка, е време да преминеш на някакъв по-труден вариант на планка. Обикновено това, което най-върви за клипчета, ако снимаш, е някой да ти реди отгоре дискове. Събира много лайкове и хората гледат и изглеждаш колко си як. Много по-добър вариант обаче е RKC планка или популяризиран от Павел Цацулин и неговата група. Там, освен отстъпващата изометрия, не даваме на корема да се подвива, вкарваме и преодоляваща. Когато застане на планк, опитваме се да докараме лактите към пръстите на краката, да се свием, да докарам лактите. Стегнали сме всичко, стегнали сме бедрата, изпънали сме хубаво колената. Всичко от врата надолу е стегнато, опитваме се да се съберем. Разбира се, земята не дава да приберем тези две точки. Лактите и пръстите на краката не ни дава пода да ги съберем, освен ако не е много хлъзгав. Но ние напъваме с всички сили да съберем. Така, ако успееш 2 минути планк да направиш, супер, ти направил си някакъв звяр. Други варианти на планка, които можеш да правиш, е да сложиш ръцете на нещо нестабилно. На босо, на швейцарска топка, на опънати ластици. Можеш да правиш, разбира се, и планка с ръце на пода и крака малко по-нависоко. Друго усложняване и вече да вкараш още една равнина, в която да работиш, е, когато си на планк, да почнеш да отлепеш едно от 4-те неща. Примерно, едната ръка да отлепиш и да стегнеш всичко, да не се завъртиш. Или единия крак. Или може да редуваш. Другия вариант, когато напреднеш, е планкът вече да ти бъде основа, т.е. от планк да правиш някакви други упражнения. В случая, ако дойда на планк на лежанка, може да сложи и друга отзад, да сложи краката, за да съм равен. И едната ръка да ми е свободна, тогава с другата мога да правя, да кажем, кикбек, или да греба, или да правя нещо за бицепс. Има много варианти от тук, които можеш да правиш. Всякакви упражнения за всичко. От задно рамо, примерно, някакъв малък мускул, до огромен, като за глутеусите. Просто от планк ги правиш. Така, хем си тренираш коремното ядро, хем вършиш и още някаква работа. С едното упражнение две неща върши едновременно. С един куршум, два заека. Има и още един механичен начин, по който можеш да си улесниш или да си затрудниш планка. Обикновено се използва да се затруднява. Когато сме на планк, обикновено този ъгъл го правим така, че това нещо да бъде вертикално на пода. Ако започнем да се отдалечаваме назад, този ъгъл става по-голям. Насам става по-малък. Съответно, когато дойдем много близо, може да се подпрем на ръцете. И ако идеш в залите, може да забележиш хора, които отскоро тренират, планка им е труден, как стават така и се подпират. Ако искаме обаче да го затрудним, тогава гледаме вече ъгъл да става по-голям. Колкото по-голям става този ъгъл, толкова по-труден става планка. Още един начин, под който да го затрудним. При планка правихме основно тук. Всичко участва, но най-много предната част. Ако искаме страничната, се завъртаме на страни и отиваме на страничен планк. Много неща тук са като другия. Тялото пак е права линия, пак гледаме да сме стегнали и дупето, пак гледаме корема да е стегнат, пак гледаме да не провисваме. Неща, които тук да внимаваш, ако гледаме краката, може да не слагаш двата един върху друг, а един е да бъде отпред или отзад. Аз лично предпочитам да слагам един отпред. Ако дойдем другата част, главата също трябва да бъде
в една линия, не примерно много така, освен не много напред или назад. Тук има малко повече да се внимава къде е тя. Но както и при другия планк, не тя е най-важното нещо. Много по-важно е да гледаш рамото да ти бъде над лакътя. Иначе ще бъде много трудно. Ако планкът въобще ти е труден и не можеш да станеш на рамо, може да започнеш от колене. Дори това е планкът, който Магил препоръчва в своите големи 3 упражнения при болки в кръста. Както Магил ми показа, ставаш насам и избутваш таза по диагонал напред, докато дойдеш на планка. Пак главата всичко е събрало, но вече от колене. И после пак връщаш назад. При този планк също важат някакви секунди, след което вече става много лесно. Примерно, ако можеш над 40-60 секунди да задържиш на страна, по-добре да минаваш на друго упражнение или да затрудниш планк. Как може да го затрудним? Може да оставаме на един от двата крака, в зависимост от какво искаме да акцентираме по бедрата. Може да го правим с пулсации. Или с завъртане. И може да правим и някои упражнения от страничен планк. Например, да правя за задно рамо. Но пак след време и този планк, както и другия, както и по-натам ще видиш Супермена, стават прекалено лесни, помогнали се да изградим основата, да се научим кое как да подреждаме, кое как работи, но минаваме на по-трудни варианти. Следващото упражнение е много яко, казва се Stir the pot или разбъркай казана. Представлява вещица, която бърка казана с отварите, да прави магии. Намерих вещица да го снимаме, ама да, както виждаш, е зад фотоапарата. По технически причини прекъсаха малко, че обърках принцеса с вещица, но вече съм готов да продължаваме. Stir the pot реално е планк върху швейцарска топка, но с усложнение. Заставаме на нея като планка и след това мърдаме леко ръцете. Все едно мешаме казана. Много е важно тук движението да идва само от раменете и ръцете. Само тук се мърда нещо. Надолу нищо не мърдаме. Ето. Важни неща. Ръцете вече хахме, само те мърдат. Ако краката са по-разкрачени, ако разстоянието между стъпалата е по-голямо, сме по-стабилни. Съответно упражнението става малко по-лесно. Ако събираме, сме по-нестабилни. Става по-трудно. Така можеш да си го регулираш. Другия вариант да си го регулираш, вече го споменахме преди малко на планка, е тук, с този ъгъл. Избери си ъгъл, който стоиш и вече не го промени. Ако си тук, работиш така. Ако си тук, работиш така. Много начинаещи го правят, като директно се облегнат тук. И мърдат, обаче то нищо не става. Когато вече няма облягане, има някакъв ъгъл, тогава вече реално правим Stir the pot. Ако сме така, си правим планк, на който нещо мърдаме. Когато въртим, ако правим кръгчета, насам е най-лесно. Тук е най-трудно. Затова Ник Таминело, треньора на треньорите, както обича да се казва и си го е заслужил, измисли вариант 2.0. Избягваме тази част тук, близката. Правим само горе. Т.е. правим нещо такова. Вместо цяло кръгче. Тази най-лесната част и отбягваме. Stir the pot 2.0 кръсти. Ме лично по-ми харесва и предпочитам да давам този вариант на хора, които вече могат да го правят. Другите неща, които да внимаваш, освен да не наричаш жена си вещица, е, както да е на планка, да не ти провисва корема. Пак всичко е стегнато. Само ръцете мърдат. Ако можеш да стигнеш до хубави, бавни 15-20 повторения на страна, вече можеш да търсиш нещо по-сложно и трудно, но и така си достатъчно гадно упражнението, така че може и да не ти се наложи да търсиш по-труден вариант на
стир да пот и да си бъркаш казана. Когато страничният планк ти стане много лесен, може да минеш на фермерска разходка. Може, разбира се, и още от началото да започнеш да я правиш. И абсолютно начинаещи могат и е добре да правят фермерска разходка. Тя представлява следното нещо. Имаш тежест в едната ръка, изправяш се хубаво и тръгваш да ходиш. Не даваш тежестта да те променя, да те сгъва на едната страна или ти предварително компенсираш на другата. Просто ходиш. Изпъчено, прибрана брадичка, тялото е право. Ако съм се лече или ако някой ме фотошопва и не ми се виждат ръцете, да не се знае в коя ръка е тежестта. Да не може човек да познае в коя ръка е тежестта. Тук важно нещо е тялото да бъде право. Да гледаме сме изправени. Главата колко може към пода. Ако си сложа iPhone-а, аз ще използвам само кълъвката, сеща се защо, на главата и ходя да не пада. По принцип се казва, сложи си книга на главата и нека да не пада, ама кой чете на днешно време, всички цъкат на телефона. Най-глуповото нещо, което може да се направи тук е ако вземеш две тежести. Да, супер е, той е критерий. Реално може да се каже, че един човек е напреднал, че има здраво ядро, ако във всяко от двете ръце си носи по половината от тежестта. Например, ако съм 100 кг, по 50 кг в ръцете. И е изключително важно упражнение за стронгмените. Там много често с двете ръце носят нещо. Но във всички други случаи, по-добре да имаш тежест само в едната ръка. Идва момент, когато вече не можеш да държиш тежестта, става прекалено тежка и като ходиш повече от няколко секунди, няколко метра, вече хвата ти изпуска. Тогава фермерската разходка в този си вариант престава да ти върши работа. Не става да слагаш фитили и да връзваш тежестта, затова фермерската разходка от този момент нататък може да я усложниш, като вдигнеш тежестта горе. Или както обикновено се нарича, сервитьорска. Пак гледаш, нищо да не мърда и да ходиш, да носиш тежестта. Но обикновено това отнема години сериозно трениране, за да стигнеш до там, че да не можеш да държиш долу тежестта и да трябва да я вдигаш нагоре. До тогава взимай често тежки дъмбели или пудовка, има и много хубави барове, на които да слагат дискове и носи. Вкарай някъде в края на тренировката или някъде на друго място, където е удобно, но фермерската разходка е едно от упражненията, които може да кажем, че са задължителни. Не случайно и са едно от първите упражнения, които давам, когато някой начинаеш дойде. Много ми харесва и често го слагам в програмите, които правя. Хубаво е ти да не го изпускаш, особено ако не тренираш много време и все още ядрото ти не е прекалено здраво, за да можеш да се похвалиш с него. Мисля, че е повече от ясно как да улесниш или да затрудниш фермерската. По-леки килограми дъмбел или пуловка става по-лесно. По-тежки става по-трудно. Другият вариант е, когато вече не гледаме колко е тежестта, а какво разстояние изминаваме или за какво време го изминаваме. По-кратко време правя фермерска разходка, по-лесно. По-дълго време правя, по-голямо разстояние изминавам, по-трудно е. Така можеш да си улесняваш или да си затрудняваш. Мисля, че тук няма нещо, което да не е ясно. Хубавото за фермерската е, ако имаш по-дълга зала, за да изминаваш по-големи разстояния, или може да я правиш навън. Реално всички правим фермерска, когато ходим на пазар. Така че това е едно изключително функционално упражнение. И затова не забравяй да го включваш редовно в тренировките си. Следващото упражнение е мултифункционално. Служи за страшно много неща. Някои хора се избавят от болките в кръста с него. Не случайно то е едно от големите три на МcGill. Използва се и за тестове, за да се знае един нов човек, когато дойде в залата, на къде как да го подхванеш и да продължи. Какви слаби неща има да се оправят. Служи да загряваш и, разбира се, служи да се научиш кои части къде как да си държиш и естествено, заради всичко, което сме включили тук, работи цялото коремно ядро. Това е едно упражнение, което много хора все още наричат бърдок, а реално ние си имаме много хубава българска дума птичар. Ако си мислиш, че е нещо измислено, не, това всъщност е порода куче, което става така, като види плячката. Някаква ловджийска порода е. Та птичара, както се досещаш, наподобява птичара, кучето. Той се прави така. Ставаме на доги стайл, докато сме на тема кучета, или на 4 крака
и вдигаме противоположна ръка и крак. Преди да ти го покажа малко по-точно, няколко важни неща тук. Целта не е колко се може по-нагоре да вдигнем ръката или крака. Целта тук е съвсем друга. Когато останем само на 2 от 4 крайника, да не провиснем, да не климнем. Тоест всичко тук да работи, за да ни задържи. Разстоянието между коленете и между ръцете също е важно. Обикновено трябва да ти бъде поне 2 юмрука. Ако вече правиш тест за стабилност, може да са точно 2 и да се сложат и ръцете на 2. Ако не, засани удобно, но достатъчно широко, така че да не падаш. Сложи си под раменете да ти бъдат дланите. Ако гледаме отстрани, искаме бедрото да е вертикално. Коляното да бъде тук под тази точка. Ако сложим 2 точки, това да бъде вертикално. Същото го искаме при ръцете. Това да бъде вертикално. Ако няма кой да те гледа, може малко нещо на някъде да мръднеш, не е толкова фатално. Заставаш, пръстите на краката е добре да не са така, а да си така. Имаш малко повече стабилност. И вдигаш едната ръка и другия крак, задържаш и връщаш. Има много варианти на птичара, дори и различните школи, които използват упражнението на Магил, също го показват по различен начин. Самия Магил на международната конференция, първата Магил конференция, обясни следното. На някои неща обаче можеш да чуеш и обратното. За да не се чуеш кое е вярно, всичко е вярно. В зависимост от контекста, може някои детайли да бъдат различни. Магил, например, казва ръката да дойде напред, да бъде стисната в юмрук и да дърпаме. Все едно искаме да дръпнем ластик или нещо друго, за да стегнем хубаво и този мускул. Латисимусите също реално може да ги мислим като част от големия цилиндър, който е коремното ядро, курсета, кора. Затова Магил, примерно, казва така. На други места може да видиш, че казват ръката да отива натам. И двете са вярни. Няма нужда да спорим кое е правилно. Кръка пък бута назад. Опитвам се да ритна някой. Не го вдига много нагоре, не ме интересува колко нагоре, по-добре да е под паралела, обаче ритам назад с него. Прибрал съм пръстите и с петата се опитвам да ритна някой. Тези две неща правя, докато тук съм стегнал да не мърда нищо. Обикновено упражнението се прави да се задържи в горната позиция някакви секунди. Например 5 или 10 секунди. След това пускаме ръката и крака, вдигаме ги отново и задържаме следващото повторение. Реално повторенията са вдигане, задържане определени секунди, връщане, това цялото едно повторение. Има много варианти на птичара, освен къде как да бъде ръката. Може след това да докосваме лакът в коляно или да правим нещо друго. Някои от тях са тестове, например с докосването лакът, коляно и връщане е тест. Как да усложним птичара? Може да сложим тежест на ръката или на крака, или на двете. Може да хванем ластик, който да дърпаме или пък да бутаме някаква топка в стената. Зависи вече кой вариант на ръката правим. Можем да приближим колената и ръцете едно към друго, за да стане малко по-трудно. Но реално птичара няма нужда непрекъснато да се затруднява. Той е основа, която като изградим, след това също може да минем на други по-сложни упражнения, както беше с планка, както беше с страничния, както по-късно, например, ще видиш с Супермена. А ако е много труден, започваме отделно с части. Само с ръката или само с крака. Когато мога да си държа крака, поне 10 секунди, когато мога да си държа и ръката поне 10 секунди, вече започвам да ги навръзвам. От началото дори въобще не се опитвам да спирам. Просто да отлепя и да няма нищо. Да няма провисване, да няма клатене. С времето ще успея да стигна до това да задържам и вече да почне да правя повторението с задържането дадени секунди. Но птичарът е едно от основните упражнения, които е добре всеки да мине. Помниш ли преди малко вещицата как бъркаше казана с магическата отвара? Представи си, че тя отровна, пада от казана и една боболечка пробва. Какво прави? Боболечката започва да умира. Това е следващото упражнение. Dead bug, мъртва боболечка, обаче мъртвата не мърда.
Докато тук в упражнението имаме мърдане и затова по-скоро името би трябвало да бъде умираща боболечка. Нека ти я покажа и после ще говорим за тънкостите. Упражнението представлява това. Едната ръка и срещу положния крак тръгват да се движат, докато другите гледаме да не мърдат. Стигаме почти до пода и връщаме. После другите. Тук най-важното нещо е невидимо за очите, както каза Малкият принц. Какво става ето тук? Затова съм взел един ластик и си го слагам под кръста. Опъвам го и го слагам. Ако има дупка, ластика бяга. Целта на боболечката, най-важното нещо на нея е така да стегна корема, че да натисна кръста в земята. Да не давам на този ластик да бяга. Натискам хубаво с кръста и съответно пускам ръка и крак. Ако изпусна, както виждаш, ластика бяга. Боболечката е добре да я правиш, поне от началото, с ластик, лента, нещо някой да ти дърпа, за да се научиш да лепиш кръст. Това е най-важното. Ако, примерно, пускаш до тук и всичко е точно не ти бяга, прави я до тук, с времето ще можеш по-надолу. Целта не е да дойде кръка додолу, почти до земята, а докъде може да дойде, без тук да изпуснеш кръста. Така че хубаво да си имаш партньор, който ти помага или да си вържеш ластик, за да се научиш да лепиш кръста. Това е най-важното при боболечката. Боболечката обикновено е трудна за повече хора и затова гледаме да им дадем някакъв по-лесен вариант, някаква по-лесна част от регресията. Например, вече ти казах, ако изпускаш от кръста, когато стигнеш до тук, да спреш, да не продължаваш надолу. Тоест, един вариант от регресията е да спускаме само докъдето може. Друг вариант е да започнем само с ръка, после само с крак. Друг вариант е вместо двата да са тук и да спускаме един да седи на пода и да пускаме само другия. Може да пускаме и до пода, да спрем за малко и да върнем. Ако ни е по-трудно тук да удържаме кръка, но не ни е проблем и можем да натискаме с корема кръста към пода. Съответно, мисля, че се досещаш, когато ти стане лесно и можеш да направиш хубави, бавни 6, 8, 10 повторения на страна, как можеш да си затрудниш? Хвани някакви дъмбели. Може да вържеш тести на краката. Може да има някъде вързани ластици, които да опъваш. Имам два любими варианти, по които усложнявам боболечката на тези, които са напреднали. Един е с швейцарска топка. Слагаме я така, натискаме през цялото време и тогава правим боболечката. И другия вариант, който харесвам, йога блокче. Същата ръка и крак или противоположната ръка и крак. И в двата варианта го използвам. Стискам, гледам тези да не мърдат, само да мърдат другите. Но това е за по-напреднали. Направи хубави 10 повторения на страна бавно, без кръста да се отлепи от пода, без да ти бяга ластика. Тогава мисли как да усложняваш. Боболечката, за разлика от някои други, е упражнение, което можеш да го правиш и след години. Просто някой по-труден вариант от прогресията, която реално е безкрайна. Даже имам цяла статия, скоро сигурно ще направя и клип, за прогресорите и странниците. Там обяснявам какво означава да регресираш упражнения, да ги правиш по-лесни и да прогресираш, да стават по-трудни. И там съм дал точно пример с боболечката, защото има сигурно над 1000 варианта, които можеш да си я затрудниш. Надявам се слуша внимателно за боболечката, защото частта с ластика или как да бъде кръста е най-важното нещо от следващото упражнение. То е лодката. Целта е да станеш като лодка или като бананче. Да си извиеш ръцете и краката, съответно натам, малко над земята, но тук кръста да натиска, да я няма дупката. Извиваш насам, натискаш, стягаш хубаво, да държиш ластика от преди малкото боболечка. И просто стоиш. Гимнастическо упражнение, много добро за ядрото, много
добре служи и за тест. С него, ако пускаш краката отгоре, можеш да видиш дали коремът ти е достатъчно силен, както и да видиш дали ти е достатъчно издържлив. Направил съм клип, слагам ти връзка към него тук и отдолу в описанието, можеш да видиш и да се тестваш и не забравяй да сложиш коментарите дали ти е силен корема или е издържлив. А ние да се върнем на лодката. Най-важното нещо, както разбра, е да натискаш с кръста. Ставаш като лодка, ръцете и краката малко над земята, малко над пода. Няма нужда да ги вдигаш много. Ако стигнеш над една минута, започваш да усложняваш, да слагаш някакви тежести, но това не става толкова скоро, така че по-скоро няма какво да говориш за усложняването на това упражнение. А как да направиш по-лесно, защото малцина могат да го правят. Говорим за хора, които не са тренирали или тренират отскоро. Ако говорим за гимнастици или за хора, които си тренират функционално ядрото, да, много хора могат да го правят и най-вероятно са го правили и го правят. Так как да стане по-лесно? Има много варианти. Единият е да са по-прибрани краката, съответно и ръцете. Но краката са по-дълги, тежат повече и при тях е по-важно да си регулираме натоварването. Другият вариант, ако е още трудно, може да свием единия крак и лека по лека да изпълваме другия. Друг вариант е да пускаме от време на време до пода да починат и да връщаме, но тогава трябва да внимаваме и тук да не отлепяме много кръста. Когато можеш повече от няколко секунди да задържаш, можеш да направиш и да се люлееш. Все пак лодките не плуват само в тихи води. Има и бурни. Малко стана, привършваме. Следващото упражнение е ренегатско гребане. Заставаш на лицева опора, но по-добре да разшириш краката, за да имаш по-добра основа и да не се клатиш много. И отлепиш едната ръка. Целта е нищо да не се върти, да не се усуква. Хубаво, право тяло, в една линия, всичко. Дигаш, връщаш. И редуваш ръцете. Казва се ренегатско гребане, защото се гребе, т.е. дърпа се нещо към тялото. Когато можеш да го правиш вече, така както показах в над 10 повторения, просто хващаш тежест с 2 дъмбела си и го правиш. Демек става така. Важни неща тук. Тялото права линия, което вече го знаем от планка, от всички други неща. Това и това стегнато. За да бъде по-удобно, гледай, особено когато си с дъмбели, дъмбелите да ти бъдат точно под раменете. Да не са или много близко, или много раздалечени. Нека тук да има две прави успоредни линии. Колко по-разкрачени са краката, толкова по-стабилно по-риеме. Колкото по-насаме идват събрани един към друг, толкова по-нестабилни ставаме и съответно ни става по-трудно упражнението. Така че както се досещаш, един вариант да го затрудним е като събираме краката. Другия вариант да стане по-трудно е по-голяма тежест. Обратно по-лесно става, когато тежестта е по-малка или когато го правим само с собствено тегло. Ако все още е трудно, може да станем и да го започнем дори от колене. Когато няма всичко усукване, лека по лека да се мине до право тяло. Може да се мине и през лежанка или на дивана, на нещо друго. Ръцете да са сложени по-нависоко. Това, което аз обичам да правя, особено с хора, които от по-скоро правят ренегатското гребане, е след всяко повторение да ресетваме, да актуализираме настройките. Хубаво, корем, дупе всичко стегнато, отлепям, връщам. Пак корем всичко, подсещам ги, да върна. Преди всяко повторение спираме и оправяме всичко. Нарича се гребане, но реално колко нагоре да дръпнеш не е толкова важно. Най-важната част е, когато останем само на една ръка и двата крака, да го няма провисването, усукването. Ако вече дъмбелите са ти много тежки и няма по-големи, можеш да качиш краката на нещо или да останеш на един крак. Следващото упражнение е Супермен. За да не кажеш, че се правя на някакъв Супермен, намерих помощник, няма аз да ти го показвам, само ще плямпам покрай него. Айде да видим как се прави. Супермен има два варианта. Един се вдигне да се задържи и другия да се правят повторения. Това, което може да се сгреши тук,
е ако има прекалено голяма извивка в кръста. Прекалено много да се счупи човек кръста. Друго, което е главата да се вдига много нагоре, когато се прави. Да идва главата прекалено нагоре. Трябва да е по-прибрана. Много добро трикче е да мислиш не колко си вдигам нагоре краката и ръцете, а как се удължавам. Тоест, колко краката ми могат да идат по-натам и съответно ръцете натам, колко по-си изтеглям, удължавам, а не колко нагоре си вдигам ръцете и краката. Супермена е сравнително лесно упражнение и бързо можеш да стигнеш задържане на него. Ако го правиш с задържане, 30-60 секунди и нагоре. Няма голям смисъл да се продължава и тогава това, което можеш да направиш е или да почнеш да редуваш повторения с едната и с другата ръка, съответно противоположен крак. Връщаш и другия. За нещо от рода на 12, 15 до 20 повторения. Може да се сложат тежести на ръцете и краката, но пак суперменът е до време. След това се минава на нещо друго. Или поне ни остава към края на тренировката. Ако обаче все още е много трудно, може да се започне само с ръцете. И дори без задържане горе. 2-3 повторения, колко може. След време вече ще може да се задържа. И когато можеш поне 10-15 секунди да задържиш, включи краката. Пак по същия начин можеш да започнеш. Дай само краката. Само краката. Ако ти е трудно да задържаш краката, почни с повторение. 2-3 повторения с краката. Стига. Ако и това ти е трудно, можеш да почнеш даже и само с един крак. Но това, което гледаш е тогава да няма някакво много извиване така. Но надали нещата са чак толкова трудни, че да се започне с един крак. Повечето хора директно си започват и даже и с ръцете и краката. Неудобство на супермена е при някои хора, които тук имат големи топки и не могат да застанат, но тогава просто правят някое друго упражнение, а не супермена. Него затова и го слагам на края на клипа, защото да, прави се от началото, учи ни на разни неща, но след време то вече не е от основните упражнения. То е било основно от началото, когато започваме да тренираме коремния пояс. След време вече минаваме на по-други и сложни, които отиват на тема на друг клип, като примерно Добро утро. И сега да оставим Мария да ходи да си играе, че с брат и почнаха една нова карта на Heroes 3, а ние да завършваме този клип. И последното упражнение. Свършваме. Това е дърваря. Нещо, което се прави с един скрипец отстрани. И изглежда примерно така. Казвам примерно, защото има страшно много варианти. Къде, как са ръцете, дали е с такова въже, дали е с нещо друго, къде е разположен скрипецът, дали съм така, или примерно прав. Хиляди варианти, в зависимост от това дали сега някой начинащ и почваме да го учим как да му работят различните части от тялото, как да работят заедно, или някой се връща от травма, например. Ако човек е напреднал, вече може да има и завъртане. При спортистите има и забиване на топка или нещо друго, защото там вече се учим да спираме удар или да създаваме сила и да ставаме по-добри в това. Така че при това упражнение има много варианти, много тънкости и за него ще снимам отделен клип. Тук просто го споменавам, защото то е едно от основните. Споменал съм го и в статите, и в клипа няма мускулна треска на корема. Къде е проблема? Няма задълбано тук, че не остана много време, просто да знаеш да чакаш клип. И както разбра, този беше третия клип, с който свърших трилогията. Обещавам сериозно да не продам правата, за да не ги вземе Дисни и да направи някакви бузи от останалите клипове от поредицата. Но ще има още, където ще разгледаме или някои упражнения много по-подробно, като например дърваря. Вдъхновен съм от националите по футбол и затова следващия ми клип ще бъде за дърварите. Или някои други. Ще разгледаме и конкретни програми и много други неща ми се въртят в главата, така че ще има и други работи за плочките, за страничните мускули, както и за тренирането на цилиндъра, който наричаме кор,
коремен пояс, коремен курсет или ядро. За да не изпуснеш нещо, абонирай се.